Добре дошли в залата на Съдебен спор. Малко съспенс, казвам да вляза с закъснение. Здравейте и на вас, уважаеми зрители. Аз съм Нана Гладуиш, а това е Пристъп и Ивайло Спасимиров. Здравейте, драго ми е, че ви виждам и ви чувам. О, и на мен ми е много драго. Даже да ви пипна, ако трябва да бъда честна. Днес, между другото, аз току-що разбрах, че имаме рожденничка. Елена! Браво! Елена днес от нашата публика има рожден ден. Дори ми показа Елена и нейната лична карта. И верно пише 24 декември. Годината ще ти я спестя. Макар, че си много млада. Ще и пеем ли Happy Birthday? Хайде! Happy Birthday to you! Happy Birthday to you! Опа! Happy Birthday! Загубих се! На... Happy birthday to you! Ето, да ни е жива и здрава! Какво по-хубаво на празниците да има веселие и рожденници. Но в навечерието на Бъдни вечер ще бъдем освен това и полезни. С юридическа консултация и морална подкрепа на двама души. За това няма да има същински съдебен процес. Ще ви срещнем с жена, която твърди, че е бита от съседи, които тайно влизат в жилището ѝ. Ще научим и за нелеката съдба на млад мъж, който търси биологичното си семейство. Но, преди да разберем подробностите, нека заедно си припомним избрани моменти от миналото издание на Съдебен спор. Ищцата Виолета Калудова бе завела иск срещу мъж, който се грижил за сина ѝ. Ти добра майка ли си според теб? Един много простичък въпрос. Значи, аз мога да се нарека да добра майка. А, стига, бе! Гледам си децата, но... Верно ли? Значи, на два пъти съм ги варила тия деца от дома. Ответникът Любомир Георгиев се представляваше от служебен защитник, който оспори иска. Момчето казва, че вие сте бил по боксерки, многократно сте му взимали ръката и сте я слагали върху половия си орган. Да, чета ги тези неща, които са писани в автора. Как си ги обяснявате? Ами пак ви се опитвам да ви го обясня на вас, че не мога да се го обясня. Ищцата загуби моралния вод, а делото бе прекратено. За да определи, прекратява производството по делото поради недопустимост на претенцията. Това е съдебният акт. Закривам заседанието. Свободни сте. Така съвсем синтезирано изглеждаше миналото издание на Съдебен спор. Нашите съдии винаги са били близо до хората. Това ви е известно. Поради тази причина, това ще се случи и сега, т.е. полезността, с поредните ни консултации. Приятно ми е да ви представя Иван Сотиров. Чест и почитания. Радвам се да ви видя. Така, и аз. И като професионалист, юрист и като приятел. Благодаря. А виждате, че и всички останали ви се радват. Ще така. Говоря на вие, защото наистина ще... Или начи да... На вие, за да спазим дамата, добрия тон. Дамата определя протокола. Благодаря. Ще го спазя. С официалната форма вие. А, как сте, съдия Сотиров? Положителен съм от всякъде. Васермана ми е отрицателен. Както винаги. С изключителното си чувство за хумор. Така, посмейте се, спокойно. Първият ни казус е на варненка, която има две врати и, представете си, пет брави. Твърди, че въпреки това, съседите влизали в жилището ѝ, дори се е случило да я набият в мазето. Нека посрещнем сега Василка Петкова! Спокойно, не бързайте. Бъдни вечер ще е тази вечер. Добре дошла. Радвам се, че сте тук, че идвате от Варна, от моят роден град. Как е там? Добре. Добре, ама имате проблеми нещо? Аз лично имам проблеми, да. Не града, но аз в момента имам проблеми и то много големи проблеми. С моите съседи. Какво казвате? Някой казва нещо? Не могат толкова да се решат тези проблеми. Не могат ли толкова да се решат тези проблеми? Ами не могат, да. Знаем какво е. Съседът ти диша във врата и на вратата може и денонощно да го прави. Уважаеми зрители, след кратко прекъсване ще научите подробностите, както и компетентните правни съвети.
Имайте малко търпение. Ще видите, разбира се, и жилището на Василка. Първо заключване автоматично. Второ заключване. Трето. Четвърто. Все също специална. Бол този човека направи, това го отвориха. Това не са хора. Здравейте отново! Продължаваме излъчването на 426-ти епизод на Съдебен спор. Днес един от съдиите на Съдебен спор, Иван Сотиров, дава правни съвети за разрешаването на два житейски казуса. Първият е на жена от Варна, която живее в недовършена кооперация и има проблеми с съседите си. Твърди, че влизат в жилището й, рушат го и са изпокрали голяма част от имуществото. Вижте следващият видеоматериал. Едно заключване автоматично. Второ заключване. Трето. Четвърто. Все също специална. Бол този човека направи, това го отвориха. Сърпели са. Това не са хора. И като имате не предвид, вижте, има и аларма, сложиха. Въпреки всичко, какво слагате на алармата, сега алармата ще се чуе. Така, продължаваме. Една ключалка, две ключалки. Аз за да вляза, 6 ключа на две врати трябва да отключа. Болото ви така нататък. Сега, тук имах оня ден викат водопроводчик да ми смени пак стъклото. Беше чудено, то си личи. Доди човека ми го смени, купи така. Ето, не знам до кога. Вече 7-8 пъти съм сменяла. Тук имах седало. Седалото ми беше чупен в кафяво. И имах една. На седалото нали има дъска. Капак отгоре. Капака кафяво. Сложи го тук, няма го. Хванал това. Сега от тук, вижте какво е направила. Той нещо тя го е начупила. Ето и тук ударила. Ето го. Той нещо от нея е направено. Сега, вижте какво става нагоре. Продължаваме тук. Качили са Теодора, Проданова, Петър, Тютюжиев, явно и Александър. Те са две големи приятелки. Едната дори после доведе другата. Теодора Проданова дойде от една таванска стая преди 22 години. Носеше си багажа с една бебешка количка. Бедна, гладна. Така. И с катадол, защото я търси къде да имат работа с нея, господари. Погледнете какво качили са горе при две седмици, улуците начупили и направили дупки. И всичката вода, заповядайте, сега три пъти имах наводнение от тях. Аз съм на вилата, няма ма, или съм Добрич по мои близки. И идвам, а и така вода. И така вода. Има обяснение от съседки, които идваха да чистят с мен. Вода насякъде. Всичко вижте как е. Това е за трети път. Значи аз като дойдох с нови мебели, с нови работи, купих, имах пари, имах възможности, всичко. Но, виждате в какво състояние е моето жилище, което аз съм го купила и платила до ключ. Тук имат бойлер. За два пъти бойлера, на два пъти бойлера ми от тук го откачат долу щупен на земята. Така. Това нещо вече пето клекало слагам, седало, пето слагам. Значи, скоро го сложих, погледнете какво го направила. Тук е ударила, скоро ги прави майстора, докато той се дори минава как вижте, къде е ударено с чуп. Тук пасти, оставам, нали, гей, вмей, тук сапуни, рад, всичко убира жената, гладна, няма какво да прави. Теодора, по-дъмно, мъже и Петър, Тетюрджиев. Така, ето къде ще чути. Аз временно и оставих едно парченце, залепих временно. Вижте как е къртела.
Вижте как е кънтила. Това е правилно специалист, строител, който не може никога да падне. Казва, сградата ще падне, това няма да падне. Кънтим, парчета ги няма. Сега този клер беше пълен с инструменти. Там горе чували пълно с инструменти, на инструменти, които ви казвам. Вътре чукчета, като почнете резачки, те са от до строителни материали, строителни инструменти, които бяха на сина ми, машинки имаше там, дрелки имаше, всичко украдено. Всичко украдено, което им трябва. Другите баклуци са ги оставили, за мен да ги изхвърля. Сега, гледайте тук. От тука, този бившия прозорец беше чупен, ама не знам, повече от 20 пъти съм правила прозорци. То вече нямаше как да се направят прозорците и вземах, извикаха тук, махнах го последно и сложих ПВЦ, поне за тука за този прозорец. От тук където е. Скоро го сложих. Отгоре течовите виждате къде са направени също. Тук гардеробите ми бяха пълни с одеяла, с чершафи, нови, аз имах супери, два супера съм имала, дрехи, които съм продавала, хранителни, всичко. Тук всичко украдено, празно. Всичко е в нейните гаражи, в нейния апартамент, в нейните имоти. Василка, само аз нещо да ви попитам и веднага, разбира се, ще се включи съдия Сотиров. Това всъщност е ваше жилище? Да. Вие живеете ли изобщо в него? Ами живеем, повечето са на вила. И не мога да се стърпя, но вие ги обвинявате вашите съседи, че идват и по голяма нужда във вашия апартамент? Да, непрекъснато отключат и влизат. Полицията нищо не могат да направят, неизвестни извършители. Това не го знаех. Може би пестят от към туалетна хартия, ако зареждат. Мен като ме няма, ключарите. Разбирам. Моля адвокат Сотиров да се включи с консултирането на вашия случай. Госпожо Петкова, за това, което видяхме във видеоматериала на главния редактор Жоро Игнатов, ви упреквате Тютюнджиева и Илиева. Така ли? Да. Това са ваши две съседки. Две съседки, две приятелки. От същата приятелки ваши или помежду си приятелки? Не мои, тяхни приятелки. Две са едната. Живеете в една и съща кооперация? За трети семейства живеем, да. Аз живея сама. Едната живее с съпруга си, Теодора. Искам да ви питам, това, което ни носите, тези брави, са счупените ли? Които... Това са счупени на вратичката, това е на пощенската ми кутия, около 20 пъти са чупени. Аз слагам да видят какво има вътре в моята кутията. Какво получавам, кореспонденция и така нататък. Колко съседи имате в... Три семейства сме, тези двете жени, които са Теодора и Александра. Тя живее с сина си, сина и се занимава си с кражби и така нататък. Казвам го по цяла България. Искам по-внимателно, защото носите отговорност за набедяване. А Теодора и Петър също живеят в това. Три етажа, три семейства, така ли да ви разбирам? А другите не живеят, другите са това всичко е посегателство срещу ваше имот. Да, това е бушона, сменен ме... съдия Сотиров, сменен ми е бушона, сложили са ми този бушон и аз не мога да разбера от какво нямам ток. Да. И ми е сложен този бушон. Взимали нови, сложили този. Аз бях близо един месец без ток. Кой го извърши това? Това е съседките на Теодора Сиво мъже и той разбира от ел. Имате ли свидетели? Питам съвсем. Не, нямам свидетели. Съвсем консултантски към да. Вас. Нямам свидетели, защото аз съм сама и ме няма. Когато ме нямат, виждат, че заминавам с колата на отсъствам, нали? Тогава се върша тия. Госпожо Петкова, виждам преписки от 2001 година. От 2001 година до сега се прекратяват и се възобновяват преписки, които вие водите. Още има, да. Те се движат обаче, те са в производство срещу неизвестен извършител. Образувано, после го прекратяват. После го прекратяват. Гледам и едно последно постановление от 7 ноември 2016 тази година. Да. С което е предупредена Тютюнджиева по закона за МВР, съставения протокол. Защо? Да не се разправя с вас, да не се кара? Точно така, да не ме краде от тая гледна точка. И да не ви краде? Да. Тя понеже... Там съседите, които са, е писала срещу 20 съседи, срещу нея, пък нищо не ги правят хората. То го има в излъчването.
как излязоха и говориха, когато господин... В какво е упреквате Тютюнджиева? В какво е упреквате Илиева? Ама деянията, ако може, по-отделничко да ми ги кажете, за да бъда конкретен. Да, това, че тази жена, значи преди 3 години, феврари месец, 2013-та, слязох долу да вземам едни буркани от избата. 2013-та година, да, така? Да, феврари месец беше, някъде към средата. И слязох долу да взимам едни буркани, тя беше долу в мазата и ме нападна. Оскуба ми косата, която цяла коса е така ми оскуба от главата. Извика мъжа си и той, и двамата ме прибия. Да, това е моята коса от моята глава. И ми приби от бой, извика и съпруга си, и той ме нападна. Едва се измъкнах и медицинско? Се качих. Извадихте ли си медицина? Медицинско имам, но обаче не го нося. Обадих се на съседката, нейната приятелка на първия етаж. Цялата ми глава, косата ми беше до тук дълга и така беше. И цялата със сълзи така, отидах я помолих към съседки, виж какво прави твоята съседката Теодора. И тя се обърна, отвори вратата и видя и се изсмя. И ко да направи и затвори вратата. Това е нейна приятелка. Те докато са приятелки, двете едновременно и се карат. Аз само мога ли да се намеш? Вие с какво се занимавате, Василка? Значи, аз съм се занимавала, имах на времето, преди доста години, 90-то, 97-8, имах супери. Хранителни, дрехи. Бизнес? Да, с бизнес. По професия? Какво сте завършила? Значи, търговия съм завършила, управител, да. А съседката ви? Работила съм в ресторанти. Разбирам, да. Работила съм и имах два офиса в центъра, недвижими имоти, 20-22 години. А съседката ви с какво се занимава? Значи едната ми съседка... Която ви наби, нали? Която ви оскуба косата, за нея говорим. Тази съседка се казва Теодора Проданова, т.е. в момента гледам фамилиите са сменени, Желязкова Тютюнджиева. Работеше в окръжна болница като детска лекарка. Педиатър? Да, докато знам доскоро, че се изгонили оттам, но така разбрах. Защото... Педиатър в окръжна болница във Варна? Да, от детска лекарка. Която бие и скубе от... кичури коса. От санитарка до лекар всички я мразиха. В момента не е на работа жената. Имате ли представа защо? И там ли е била агресивна или? Разбрах, че не е обичана. Госпожа Петкова, свидетели на побоя. Тютюнджиева, който ви е нанесла със съпруги. Аз отидах веднага при нейната приятелка. Те са хем приятелки, хем двете са. За Илиева ли говорите? Да, за Александра Илиева. И казах, обясних и тя ми видя цялата така оскубана, разплакана, разрошена. Дълги коси, като се разрошат, човек знае за какво става въпрос. И тя ме погледна и се изсмя и вика, и какво да направя? Госпожо Петкова. Аз отидах при друга съседка, тя ме видя, също има обяснение. Госпожо Петкова, нямате свидетел за това посегателство? В момента не, аз бях самичка. Нямате освидетелстване? В момента няма. За нанесени рани, контузии по лицето ви, по тялото, от съдебен лекар. Нямате? Надраскана и... Нямате или не го носи? Оплакване в полицията подадохте ли? Значи в полицията подадох, но те отказаха да образуват производство от трето района, защото съм нямала свидетел. А как да имам свидетел? Те са двама, аз съм сам. Де да го взема този свидетел? Не знам. Не разбирам. Имате ли... Съседките ни... Може ли само за секунду преди да кажете? Другата ми съседка стана. Тя е писала обяснение. Мога ли да ви обитам? Имате ли семейство? Имате ли мъж, съпруг, деца, които да ви защитят? Не, нямам. Аз съм сама. Сама живея. Сама съм. Сама живея. Значи имам семейство. Семейство ми е отговорно. А в семейство, като казвате, имате ли съпруг? Не. Нямате. Сама. Добре, така. А имате ли деца? Имам, да. Имам прекрасно дете, син с две образования. На колко години? Той е на 45. Значи той все пак може да ви помогне. Опитва ли се? Той опитва се, да. Снакичката ми е инженер. Прекрасно семейство са. Те си живеят. А синът ли? Синът ми е строителен техник и юрист. Но, а юрист? Той е колега. Но. Сега. Сега ще му кажа на колегата, на сина ви, чрез вас. Наказателната част, според мен, е абсолютно погасена. Тя е прекратена, госпожо Петкова. От 2001 година преписката е прекратена, 2012. Предупреждението срещу Тютюнджиева е от преди месеци и нещо. 7 ноември, тази 2016 година.
Отказано образуване на предварително производство, т.е. минали сте с предупреждение по административен ред. Остава ония побой, който от 2013 година. Ако правилно пресмятам, 2017 година, следващата година, ще изтекат 5 години давностен срок за непозволено увреждане. Това е гражданско дело. Ако решите да образувате такова, трябва да знаете, че има 4% държавна такса. Да. Включително, ако трябва като свидетел да бъдат разпитани, да бъде разпитана и съседката ви Илиева, стига да може да си спомни това, което е видяла при вас. Тя няма да дойде, тя е приятел. И други, и дори и непреки доказателства, също трябва да се опитате да вкарате в съда, за да може да докажете болки, страдания, нравствените вреди, които те са ви нанесли с този побой. Само, че не ни казахте каква е причината. Защо ви нападнаха? Какво се случи тогава между вас? Значи причината е такава. Просто завистта няма почивен ден, дет каза старите хора. Това са едни завистливи жени. Възможно жени? Ли е завистливите жени да стигнете до побой? Траскат ни колата, правят щурти, чупят огледалото, плюят по нея. Просто на никой аз не се занимавам с тях. Аз си гледам моите си неща, минавам, заминавам се, едно минавам преди това бюро. Зависта ли е в основа? Голяма завист, просто ми завижда. Само мога ли да го питам, през цялото време ли са ви завиждали или в един момент започнаха да ви завиждат? Ами откакто са дошли. Аха, значи по принцип те не едната, си ви харесаха и започнаха да... В момента 18 имота е купила жената, откъде що, нето е работила. Педиатърката ли? Инвалид. Извинявайте, Василка, педиатърката ли има 18 имота? Да, аз съм представила документи там, да се видят. Пресняла съм всичко. Не, това не е истина. Изключително внимателно. Пирамидите беше замесена, прибра парите с една титракта фалшива пред центъра на Варна, пред окръжен съд. А, и значи тя е в основата на нещата, защото може мъжа и другата, и просто... мъже. Те с различни фамилии бяха. Ага. Дори аз също съм давала пари, защото идваше в София да добре, защитава. Ето това, например, ми е интересно. Вие казахте, че жените са злобни, ама той също ви е бил. Нали? Той е бил те заедно бяха там. А той? Той също е злобен или е някакъв друг, бидейки мъж? Значи той не е толкова злобен, просто тя го кара. Той просто не е толкова човека. Адвокат Сотиров, верно ли така правите вие мъжете? Не. Тя вика, кряка, просто го прави на нищо... Не, мъжете не правят така. Това е отговор към госпожа Гладуиш. Аз обаче не считам, че това е основателен мотив. На какво ви завидяха? На апартамента, на колата? Ами завижда, на защото в жилище на, имам на русата коса, при условие, че тя има 18 имота. Не, просто, значи за какво? Защото имам в сградата повече идеални части. Всъщност имам две жилища. Гаражи. Едното е на сина ми, другия е на мен. Добре. Той не живее в него. Той има гараж, аз имам гараж, никой не ги ползва. Дадък го ползва на Александър гаража, той го кради и така. Обидни думи разменяли ли сте си помежду си? Ами, значи аз нито съм ги обиждала, нито съм казвала нищо. А те казваха ли ми някакви думи? Да, те ми обиждат дори тук преди 3 месеца. Аз си прибирам от вилата, Александър си много голямо куче. Хванала кучето, справила го. Аз не ме пуща да вляза в входа. Да си вляза в жилището. Каза, ти няма да живееш тук. Това е Александра Илиева? Да. Тя ви спира като няма да собственик. Влезеш. Аз съм собственичка, не ми е пуща да вляза в входа. Викам, бе, моля те, дръпни се. Викам, аз с багаж идвам. Все пак, знаете, който има селски имот, какво е постоянно напред-назад. И няма, викат, няма да те пусна. Има блъсна и аз от една страна влязах, нищо не ѝ казах. Съдия Сотиров, мога ли да ви опитам нещо? Предполагам, че вие също може да го споменете, но в такъв момент и в такава ситуация, като тази на Василка, нали се пак този вход има и кооперация домоуправител. Има нали някакви те са хора... Малко, те са малко на броя апартаменти. Ако има такъв турмоз, който се извършва от съседи, очаква ли се, че някакво ръководство на тази етажна собственост се намесва или не? Единствено, примерно, тя индивидуално отива при адвокат, търси консултация, завежда дело или там... По принцип, когато има ръководство на етажната собственост, могат да се гледат и такива междусъседски отношения. Но те са малко на броя апартаменти и нямат такова ръководство на кооперацията на етажната собственост. Затова, госпожо Петкова, за вас остава нова дело, за което говорих. За побоя 2013 година, което трябва да го заведете като гражданско, но да го осмислите с вашия син. Вие преди малко ни казахте, че той има юридическо образование и ще помислите за какви пари да ги съдите, защото само с фитинки и скизнаци може да бъде възмездено онова страдание, което ви е причинено тогава, 2013 година.
Значи, съдия Сотиров, аз много пъти съм обиждана от тези хора. Кажете една дума. За да дойда до тук. Значи, тя ме нарича луда и не съм си пила лекарствата. Аз съм изкарала от съдебна медицина, там медицинско. Вие видяхте ли? Че ви сте клинично здрава. Видях го, видях. Така, това се записа в камерата. Хайде, нямам свидетели, ама господин Жоро Игнатов, нали го записа на камерата. Нали се вижда всичко. Да се покаже, да се чуи. Ми го говорихме пред нея. Тя пред вратата, той предупреди и така нататък. Разбирам. Това не е ли доказателство? Добре, но аз мога ли само за секунда да прекъсна и да попитам и хората в залата? Вие вярвате ли, че при две врати и шест ключалки някой може да влиза и да излиза и това да му отнема примерно 30 или 60 секунди, защото да се... Или, примерно, две минути, защото все пак не можеш един час да стоиш на входа, да разбиваш, да отваряш, да влезеш. Искат просто да я прогонят и по този начин я плашат, за да получи страхова невроза. Ама те я плашат, смисъл, те хубаво я плашат, ама те как я плашат, те как влизат? Как се отварят често с ключалки? За да могат да я стресират, да се разкарат, да я прогонят. Значи, може обаче, ако е професионален ключар. Може да с 6 ключалки и сот едва ли може да се отвори. Нали ще чуят сот? Нали ще... Мани, аз разбирам при 6 ключалки, нали, един път, два пъти да отворят, но... Ама сложила и сигнал. Вие едва ли не това, което казахте, че ги обвинявате, че те сутрин и вечер идват да ви ползват туалетната. Мен като ме няма, те си викат ключари, отключват се, виждат, че слагам допълнителна брава, веднага се отваря. Вика ли ключари? Е, добре, а вие не можете ли сложите някаква камера, нещо да направите? Ама сложиха аларми, отрязаха алармите. Ма те и камерата могат да отрежат. Ма тук се чува едно куче да сложите там зло. И те да да ги питам как ще влизат да ви ползват туалетната. Втората седмица. Моля? Сложих ми едни наши познати в един апартамент на втория етаж. На втората седмица отидаха блъскат на вратата и ги извониха. Искат да ви подлудят, за да ви разкарат оттам, да купат апартамента, да стане 19 номер. Точно така. Точно казано, госпожо. Права сте, точно така. А вие, само да го питам, вие не живеете там, нали? Вие не живеете там. Е, там живее, как да не живее? Там живее, но не на вилата ходя. Защото вътре малко изглежда, че... Е, как там живеете? Те влизат и излизат в момента, в който вас ви няма. Точно така. Един метър вода имаше. Персийски килими, всичко нафърлено. Вие, нали, видяхте, това пак спор стана. Маля, дали си плащаш сметките за разположен входа? Господин, 22 години прави нова книга. Вътре беше, извинявайте, ма вътре беше като склад. Да, какво може ценно да вземат? Нищо не виждаме. Наводнена съм, госпожо. Един метър, вода. Да, един метър вода. Е, преди колко време ви наводниха? Ами скоро. И как живеете така в склад? То не е. Значи една стая. Е, февруари месец е преди 10 месеца. Мисли да го развалят жилището, за да го вземат по-ниска цена. Този въпрос няма особено значение за съда, искат те... Да ми изгонят, това, тя моля ми го каза, моля ви да ме чуете. Да, вие под тях ли сте? Аз съм на последния етаж. Те нарочно ми правят тия неща отгоре. Е, как ви наводниха, като сте на последния етаж? Те през покрива ли посегнете на вашия път? Вътре, счупват водомера. Ага, влизат вътре и така наводняват пущат отвътре. Пущат водата, ме няма. Разбрах. И един метър вода. Той има там обяснение от съседи, дето дойдоха да ми помогнат, да ми чистят с мен съдия. Да, всъщност другите съседи. Не видяхте, това са съседи, които можете да я звъните, да чуете, нали? Искаха да дойдат, но нямаха тая възможност и така. Ако трябваше ги водим, няма проблем. Биха ли могли съседите? Съседите биха могли да бъдат свидетели на това, което са заварили във вашия дом. Да, те го написаха в... Но те не са свидетели на това, кой го е причинил, нали? Важен е извършителя. Един метър вода, дори да са видяли, те могат ли да гарантират, че това се е случило от Тютюнджиева или от Илиева? Нали, вие сте на последния етаж и покрива реално тече във вашия. Да, на последния етаж. Във вашия апартамент. Така. То не е покрив. Тя значи от 22 години, господин Сотиров, извинявам се. Моля ви. Но от 22 години аз сама жена правя ремонт около 10 000 лева. Те не дават нито една стотинка. Не занимай с глупости. Аз съм била 20 години домоуправител на бившото. Носят домова книга бивша. Погледнах я, да. За какво говорим? Просто за какво говорим? Ние сме българи. Българин на българин да прави това нещо. Аз не мога да го разбера. Нищо, аз не дължа нищо на тези хора. А как понасяте всичко това? Кажете, как ви се отразява това? Да. Как ви се отразява? На мен. Аз получих от тях мозъчен инсулт. Получих сърце. Получих болки. Крак. Сърце. Получихте, боже ми, болно сърце. Болно сърце. Да. Високо кръвно и така нататък. Крак счупих. Заради тях? Значи минавам, отдолу се минава, нали, нямам асансьор, качвам се нагоре. Беше много тъмно, докато се върна, носих багаж,
Някой ме бутна и на врата чух. Кръка ми счупен, с импланти. За какво говорим? Бях на, с патерици, бях само на колички. Кой мога да ли да си позволя, защото след я Сотиро ви каза нещата, които можете да направите. Мога ли аз чисто човешки да направя една консултация към вас? Един съвет приемате ли? Приемам, разбира се. Можете ли да си потърсите приятел, сподвижник в живота, партньор? За кога ли? Мисля, че това би помогнало във вашия случай. Цял живот не съм го потърсила. Помощ от съдебен спор потърси и млад мъж, който е част от публиката ни. Защо да не мислите пък и за мъже? Какво вие? Вижте колко добре изглеждате. Нека да се върнем. Преди няколко издания взе думата младият мъж, за когото ви споменах току-що, и каза, че е бил осиновен. Обещах, че много скоро ще му дам възможност да разкажа подробностите. Правя го сега. Нека посрещнем Николай Захариев. Елате с мен вие, да, заповядайте. Николай, заповядай тук. Да, ето може да ви. Заповядайте и винаги сме, да, на разположение. Благодарим ви за това, че дойдохте и споделихте вашите проблеми с нас. Уважаеми зрители, сега. Николай? Да. Познавам те и се чувствам малко сега странно. Ти как се чувстваш тук на тази банка? Ами, понеже и аз се чувствам добре, защото по принцип аз съм и артист и съм на сцената и си имам тръпка за сцената. Аха. Така че то си малко и като така сценично си имам треска, така, нали? Треска имаш? Сценична треска? То е нормално и за музиканти като мен и певци. Ма ти си певец, аз не знаех. Нали? Да. Ще ни демонстрираш, може би? Ще демонстрирам. Да. Сега, ще ми изненада по-късно. О, добре, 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 добре. Искаш ли да ни кажеш само за начало нещо, защото след мъничко може и прекъсване да направим. Ти сподели в нашия ефир, съвсем наскоро беше при това, да, че ти всъщност си осиновен. Да, споделихте, че те подкрепях миналия път. Да, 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 да. Защото, зрителите си спомнят, гледат се деве по-редовно. Да. Осиновен съм, но исках да на друго да наблегна. За това, че търся своите братия, да, и сестри, каквото има. А братия и сестри? Ти какво знаеш за семейството? Аз знам, че сме три деца по принцип, но не ми е пълна информацията. И всички три деца? Да, и три деца. Аз мислих, че само един брат търсиш. Не, по принцип знам със сигурност, че е един брат, но имам информация за още две деца, които са в няколко домове из България. А как имаш тази информация? Ами, срещах, понеже аз съм човек на културата и хора, които ме срещат по улицата, ми казват, ама ти имаш човек, който прилича на теб, от еди кой си игра, ти имаш от еди къде си. Просто ме срещат хората, им разпознават и ми го споделят. А и отделно една друга учителка, която бях още като бебе, когато бях роден, тя ме прие от родилния дом там, в Бояна, в дом номер едно. И тя също ми сподели, че сме двама братия, за които сме и разпръснати с домове из България. Само да те опитам, теб те изоставят, така ли? Да, в дом? Да. На колко години си бил? На каква? Когато съм се родил, веднага съм оставен. А, веднага? Да, в София, да, съм роден. И колко години ти живееш по домове? Живея по домове някъде към 12 години. В няколко 3-4 дома съм сменил. В София си. В София, да. Не, в София три дома и в Благоевград още един. Разбирам. За капак на тенцената. На колко години всъщност теб те осиновиха? На 12 годишна възраст. На 12 годишна възраст. В Кочериново, в Благоевград живеех. Интересна ми историята. Баща ми и майка ми, които ме осиновяват, те бяха на Божи гроб в Йерусалим на екскурзия. И там си пишат на Божията стена. Стената на плача се казва, да? Да, на плача, че искат да си установят дете, което да живее в тях, там в Кочериново, и което да учи там в самия град. И аз, понеже, нали, съм си диво дете си бях, ходих по участие, още дете се трудих и така нататък, и се прибирам в дома и директорът ме запознава с въпросната жена, Милка Захариева се казва. Той споделя, че има талантливо дете, което е в дома. И те го пожелават. Да. Да, и те дойдоха при тебе и всъщност се срещнаха, така ли? Не, първо майка ми дойде. Да. Първо тя дойде. Да. Харесахте ли се? Да. Говори от първите разговори. Ела ни на гости в Кочериново, да ни погостуваш и ако се почувстваш добре, ние може да станем семейство. Това беше първият ни разговор. И след тази първа среща, кога ти я нарече за първи път мамо? Ами аз още от на третия час вече започнах, така да. Да свиквам, защото аз съм свикнал да се приспособявам в средата, защото такъв ми бил живота, че постоянно трябваше да се местам. И те добри родители ли бяха?
Да, баща ми почина. Сега майка ми е на 74 години, жената. Тя е все още жива, но аз казвам, бяха в смисъл да. През активната възраст, когато са ти помагали, давали са ти любов, внимание, грижа. Нимахме домашен, така наречен търговски бизнес, продавахме хляб и авточасти и аз още от дете, когато живеехме заедно, просто пожелах, аз обичах да се труди от малък и казах, искам да продавам хляб и с тези пари да хода на уроци по английски, по пиано, да мога да се развивам. И разви се. И развих се, приехме в музикалното училище. И солфеж сега май преподаваш някъде. Солфеж или даваш уроци. Да. Добре, аз искам обаче само едно нещо да те попитам и после, разбира се, ще оставим и най-важната част, заради която ти си тук, защото съдия Сотиров ще ти каже нали, по вече подробностите около твоя случай, какво може да направиш, но твоята майка, която осиновителка, нали? Но да, нека да я наречем майка ти. Майка, да. Тя да. Ти е майка. Така. Макар и да не те е родила. Разбира се. Не ли стана кофти като и каза, че искаш да си намериш биологичната майка, а пък, да кажем, природени или твои изцяло братя и сестри? Тя как се почувства? Тя за миг се замисли, но каза, аз заставам за теб и те подкрепя. Евала на тази жена. Тя е широк смен човек. Евала на тази жена. Просто не знам какво мисля за тъжава, ако ни смети. Като ви казах, че не в течение на един разговор, а на няколко разговори в периода от време водихме. И тя каза, ами, що ми има желание все пак, аз си казах, че кръвта вода не става все пак. Хубаво да си познаваш и родни, смисъл роднини, които не са. Разбирам те, да. И тя биологичната тя, ама пък мен би ме било яд да ти кажа на тия деца ме оставили, но това аз е... Аз говоря за братя или сестра, който не успея да намеря в десетина. Ти знаеш ли каква беше причината, например, да те оставят? Каква не, е била причина? Никаква не знам. Нямаш идея. Никаква информация няма. А ти докато беше в дома, мечтаеш ли си да те осиновят? Или си мечтаеш да дойдат родителите ти, не знам за какво мечтаеш ли? Всяко дете, което е в такава институция, си мечтае да има хора, които да го закрилят, които да се грижат за него. И да има домашна атмосфера. Всяко едно дете. Няма такова дете, което да не мечтае. И аз също съм се мечтал и много пъти съм си казвал, аз съм много силен характер и още от малък съм с мислене напред нещата. Още от малък си казах, че аз искам да се занимавам с музика. Много малко си дадох за цел това. За това ли мечтаеше? Да. За това си мечтаех също. Да намериш родители, които да ти дадат криле. Да. И любов. Криле и любов и да мога да се развивам. И същото време, когато аз напредвам, да мога да помагам на други деца, които са в моето положение. Защото пак, все пак сме хора и не бива да се самозабравяме. Много хора ми казват, не се връщай назад, но аз казвам, че аз до ден днешен общувам с деца, които са израснали в такива институции. Разбирам, да. Аз само искам да те попитам, какво е за дете като теб, да получи първата си така прегръдка, целувка от човек, който го обича. Защото тези хора са те обичат. Беше страхотно чувството. Страхотно. И се чувствах много добре. Даже там и за първ път и бях козарче. За първ път гледах как да се гледат животни на село. Още много хубави неща изживях, които в дома нямаше как да ги живее. Абсолютно. И... Да, за съжаление, да. Сега, само ще помоля. Значи, ние чухме една прекрасна и много красива история. Макар, че нали, в тази история ти има нали, нещо, което търсиш, което в някаква степен те прави нещастен. След малко предполагам, нали, като да. Прекъснем за рекламите, след това да ще... продължим с правната консултация. Правна мисля, че... Да. Абсолютно, съдия Сотиров. Уважаеми зрители, ако искате да разгледаме и вашият казус, потърсете ни по някои следните начини на телефон 088-63-63444 на адрес град София 1592, булевар Христофор Кумов, номер 41, нова телевизия за съдебен спор, както и на имейл spormymuscula@ntv.bg. Както казах вече, сега прекъсваме за малко, след което ще има специален поздрав за всички нас. Но, не пропускайте и утрешното ни издание, когато ще видите скандални разкрития, свързани с арбитражен съд. Вие знаете ли къде работите, госпожо деловодител? Да, работя. Да, знам къде работя. Така. Предполагам, че това е Софийски арбитражен съд към сдружение с нестопанска цел алтернативно решаване на спорове и медиация. Не знам дали ги решавате или ги създавате споровете, но така или иначе, цялото това пълно наименование защо не фигурира тук, а пише само Софийски арбитражен съд. Отново ви чета. Софийски арбитражен съд, секретар при Софийски арбитражен съд. Софийски арбитражен съд, далеч не сте вие. Госпожо арбитър, как се нарича съдът, в който правораздавате? Как се нарича съда, госпожо арбитър? Знаете ли, формално, че по документи вие се водите арбитър? Знаете ли смисъл и значението на тази дума? Не. Абсолютно не.
Това е човек, който разрешава спорове. Доколкото мога, разрешавам. Някой закон прочел ли сте при живота си? Чел съм, знам ли за какво става въпроса. Не се спорям много. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод 426 на Съдебен спор, който условно сме нарекли Съдебен спор ви консултира. Освен това, ви и поздравяваме така празниците, да кажем, нали? Може пак да си го кажем. Хубаво е да не забравяме, че до вечера е Бедни вечер, много светъл християнски празник. Моля сега съдия Сотиров да задава своите въпроси и да консултира Николай. Аз ще бъда съвсем кратък. Един личен въпрос. Кога се видяхте за последен път? Видяхме се на Спасов ден. Точно така. Манастир до Лозен. Точно. Много хубави емоции беше. Така. Бяха. Николай, само искам да ти кажа, че преди повече от 50 години осиновяванията са били обнародвани дори в Държавен вестник. Хора са търсили дали да си проверят дали са осиновени при пълно осиновяване или при непълно. Да. Не знаех това. Сега обаче не е така. От 68 година насам това не е така. Ако правилно съм разбрал, Николай, ти си роден като Николай Николов Бъркалов. Николаев Бъркалов. Бъркалов. Николаев Бъркалов. Николаев Бъркалов, да. Сега, осиновен си в Софийски съд. Кочериново са твоите родители. Да. За да можеш да... Прегледах всички документи, които си ми показал. Сега законът е променен от 2010 година и вече 5-6 години е възможно да се разкрие тайната на осиновяването, като се подаде молба до окръжния съд. За София това би било Софийски градски съд, ако осиновяването е станало в Благоевград, до окръжния съд Благоевград. Съда гледа тези неща на закрито заседание, вика, разбира се, теб, твоята майка осиновителка и търси твоята биологична, рождената ти майка, за да ги изслуша. Съда разкрива тайната на осиновяването, когато важни обстоятелства налагат това. Кои важни обстоятелства налагат да падне тая тайна, според тебе, за да може да мине едно такова искане от твоя страна към окръжния съд? Кои са тайни? Искаш да се запознаеш с твоите брати и сестри? Искам да се запозная с моите брати и сестри. Има като важни обстоятелства съда приема, че понякога се налага хората да разкрият здравното досие на биологичните си родители за генетични заболявания и други и така нататък. Това също е така, един тежък мотив, при който съдиите наистина допускат такова нещо. Това също би било важно и интересно, защото все пак здравето си е важно нещо и хубаво да се знаят някои неща. Защото след време, като създам семейство, трябва да знам. Разбирам. Като създаваш семейство, само, в моите гени може... какво тече, нали? Само, да се знае. Само искам да кажа, мислил съм и за това. Че преглеждайки документите по осиновяването, да, в акта за раждане на Николай Бъркалов пише баща неизвестен. Така че, да, ако ще се стигне до търсене на биологичната майка, ще бъде викана само тя в съда. Сега, да, разбира се, винаги съществува опцията майка ти да те гледа в момента в съдебен спор. Биологичната ти майка. Така че призоваваме, ако тази жена, която си спомня името, с което е родила ето това дете... Николай Бъркалов. Да, къде беше роден? В София. Така, в София. Аге. Просто може да си помисли и евентуално да се свърже чрез нас с детето, което макар и да е изоставила, може би пък да не е лошо да срещне. Така че аз ти пожелавам наистина бързо да успееш да се срещнеш. Явно, че ти липсва. Усещам, че ти липсва срещата с твоите брати и сестри, ако имаш такива, а ти подозираш. Поне за един знам със сигурност. Но дай сега да спечелим с нещо тези брати и сестри, за които подозираш и твоята майка. Ако те чуе как пееш, убедена съм, че веднага ще се обади. Става ли? Да. Знам, че си ни подготвил фрагмент от коледна песен. Нали така? Това е по мой текст. По твой текст? Музика на кого? Марио Кръстев, един Марио Кръстев, който работи. И текст Николай Захариев. Слушаме, хайде! Живи и здрави, с пожелания за весели празници, за весела Коледа и щастлива 2017 година. Успех на съдебен спор. Слушаме те. Честита Коледа, добре си дошла да дам, с подаръци и дарове от дядо Коледа. Merry Christmas! Da-da-di-da-da-da-da!
си лъжеш, но си пееш. Пея. Така, благодаря ти, Николай. Успех ти пожелавам в живота и да създадеш едно прекрасно семейство и да не се чувстваш сам никога. Благодаря. Благодаря и на прекрасният ни съдия Сотиро. Обичаме ви цялото си сърце. Зима. Весела, спокойна и щастлива бъдни вечер.